Che? I can! Колко? 6! Още една! Не, още 5 и да отпеде. Теми, Маре, бре, стига, като дойш! Теми, мина там, че. Айде, бе! Чекай, бе! Тебе те викат! Ай, бе, паши, бе, да гледа. Ай, какво? Лъче вратар. А ти си готин вратар. Да, добре. Щом на тебе ти хареса. Това е важно. Маре, бе, съм насе! И аз си гледам работа. Като ми е кет, тогава ще го правя. Обаче, Ма може да биеш, бре. Мърда! Това е жива. чакай, бе. Не. Той си така си тръгне с нея. Я от въздух. Я от там, ако ми вкараш, ще се пенсионирам. Той има. Падна! Скоротирай си, бе. Пак бе! Ама брой ли ги някой или си бием? Но сега сме две. Да. Трябва да вкараш 5. А от две колко вкара? Два гола имам. А колко би? Мое? Колко дуспи? А, 4. чише, бе. 4. Не може, защото е много автогол. Да. Да, си я брой. Гледай го то горе, гледай го то горе. Гледай го, бе. Гледай го, бе. Ей, тази малко да оцелиш. Идвам до последно. Почна да играе. Да. Ама днеска ще стреляме или? Днеска нема да е. На светло. Това! Аре, от 5-3.
Еба, той дойде от тука, върне се назад. Ще напълни паметта. Ма що снимате 15 човека, те мора Ще го качим от това, бе. У YouTube. Аз имам канал. Ще го качим у YouTube. Да, жива бе, много мърда. Сега залитам, път. Добре, бе. Така сасър. Сега тъгам пред него. Чакай, ще един десна си ти прах. Айде, бе! Ай! Да. Трико! Нещо се. Добре, бе! Ти си добър вратар, нали? Колко пъти ще сложи гол? Ама след малко съм аз, нали знаеш? Ева, така. Орно, че ги не се, бе. Мърда бе, майка идея, бе, мърда. О, държа се. Ще